Заповядайте в кабинета. Благодаря ти. Толкова беше страстен танец, чак и свали през рамката. Така? Гергана Атанасова. Десислава? А, другата Десислава. Барбара. Давай! Благодаря ти и... Бонка! Слушаме? Юлиан! Хайде, Юлиане! Да видим в каква стъпка ще се хвали сега. Благодаря ти. И след това кой беше? Кирил! Хайде, Кирил! Благодаря ти! След това... Стоян! Заповядайте, Стоян! Благодаря ти! Николай! Благодаря ви!
Благодаря ти, Златко. Айде, Ники! Благодаря ти. Косо ли е сега? Косо! Дай, Косо! Стоянчо. Илиян. Дилян. Благодаря ти. Стоян. Това вече е сигурно финала. Пуснем това хоро, след като обявим резултатите, за да могат всички да го изтънчуват. А сега си мадат и камъните. Така, аз вече съм готов. На първо място и мис Английска гимназия Випус 94 Венета! С 29 точки. От момчетата и мистър Английска гимназия 94-та година със същия брой от 29 точки Стоян Караванов! Честито, постижими и здрави, може разбира се и все така да печелите. Този, който аз мисля, че е за първо място. Честито! Значи тази вечер ще предадем така, че английски езикова гимназия има двама мистър, Косо и Стоян, като Косо е избран само от Стоян. Защото журито избра Стоян. Публиката иска и двамата, така ли? Те са живи и здрави, да бъдат двама. И сега е то хубаво късно народно право хоро. За всички останали.
може да си представиш, Петю. Да, избрани мистер база, английски език от гимназия, се оказа видео, значи има толкова хубави момичета в жълтите, че журито беше доста затруднено, затова избрахме една очарователна мис, която се казва Венета Елпидова. Елпидова, тя сама ще се представи. Заповядайте, слушаме цял Бургас, се представяте, нали? Казвам се Венета. Така? И сте много щастлива? Да. Плачете ли? Не, смея се. Ало? Да. Чуваме ли се? Плачете ли от щастие? Не, смея се от щастие. Добре, радвам се, когато някой се смее от щастие. Прето, тя наистина е много щастлива. Сега в момента ти представя и другите двама победители. Един е Стоян Карамански. Кой той е? Сега, искам да попитам нещо. В момента само, че тук е голяма време, не се чува почти нищо. Повтори пак въпроса си. Честито и на него, аз искам да попитам, има ли бонка там? Има ли бонка там? Явно има някаква болка, да. Защото обадиха се всъщност не нейните родители, ами нейни близки, които казаха, че тя е най-хубавата. А пък вие сте избрали съвсем други. Сигурно чуваш тяхните аплодисменти, наистина тук сме много затруднени в избора на мисли мистер. Разбира се, нещата станаха като нашото гадже най-хубаво, но аз още един път искам да честитая на двамата победители и се радвам, че са щастливи. Искам да попитам още едно нещо. Какво смятат да правят след като свърши цялата вечер? Те сами да ти кажат, да? Смятаме от начало да отидем в Русалка, после в Камелия и каним всички. Русалка, Камелия, ми на сутринта? На сутринта към Бургас и после пак към Слънчев бряг. Добре, да идите да хапнете по една шкембе чорба, не забравяйте. Няма да забравя, с удоволствие. Много обожаваме направо. Добре, някакви други забавления ще има ли при вас? При нас ли? Да. При нас забавленията знаеш, че нямат край. Тръгнали сме от 3 дена, не знаем просто забавлението е един вечен празник. До момента има още един победител, който също иска да каже нещо от ефира на Южен бряг. Вашия най-добър музикален приятел, нали? Да. Нашия най-добър музикален приятел, Южен бряг. Това ли беше? Това явно беше поздраве към тебе и към целия екип на Радио Южен бряг, които в момента те журят тук. Още нещо иска да ти каже той? Искам да поздравя целият нощен екип на Южен бряг от цялата английска гимназия и да пожелая всичко най-хубаво. Благодаря ви. Аз искам да поздравя чудесната подготовка на хотел на Север тук и да им пожелая само такива правила да правят бъдеще. Добре, радвам се. Ние тук сме в върха, Петю, радвам се, че те чухме. Нещо да имаш да кажеш още? Ами не, това, което имате да кажете, трябва да дойде от вас, но вие явно казахте достатъчно. Ако се случи нещо интересно, например, ако някой от абитуриентите иска да поздрави свои родители и така нататък, искам да помоля някой от нашите хора, които са там, да отидат някъде на тихичко и можем да започнем и с поздравите. Но задължително трябва да е на тихичко, защото вие направо не се търпите с този купон там, какво правите? Знаете ли, че от София ни се обадиха, имало земетресение около района на ресторант на Север? Исти работи, това е тази наша регионална и направо ги повършите.
Thank you.